И добър вечер, аз съм Хайдос БГ. Да, това ми е моя скин, аз съм го измислил. Днес ще имам новите работи на сервера, по-скоро рестартнахме Bloodcraft. Аз съм главният, както знаете, Хайдос БГ. И сега отиваме в някои ларпови. Във всички ще отидем, защото да не забавим тук работи, както и да е. Отиваме в ларп банка. Това е банката, създадена от TeLoop.bg. И да, аз съм Сетовски. Ето вътре влизаме. Ще пусна малко Speed 4. Ето. Тук трябва да стъпните тук. Хайдос БГ. Time spent 26 минути, ако сте играли и ще ви даде $45 общо вече има. Значи ви дава по $45. И отиваме на лап екип. Тук е целият екип. Тук е главен на сервера Хайдос. Не ми стигна мястото. Заместник на сервера TeLoop и на него не му стигна. Тук админка Виолета, админка Music Girl, супер юзер Cookie Lover 66 и супер юзер Les Blondes. Да, Les Blondes. Но ще търсим и билдър, който желая да ми пише бързо. Ще направя двама билдъри безплатно. Тук, да. Тук са правилата, новите, не точно нови, но пак стават. Без псуване, наказанието е мут. Означава, че ще направим така, че да не пишете в чата. Без хакове модове, бан. Без грив джайл. Не се спори с админ, да, мут. Не се представя за част от екипа, бан. Не спамете, мут. Без капсулк, мут. Пак означава също, но както и да е. Отиваме на лап. Нехай YouTube, аз съм TeLoop.bg. Да, той е момента TeLoop.bg дошъл. Чакахме го, но няма проблем. Отиваме на лап Enchant. Това е Enchant-а. Да знаете, в спана някои работи можахме да ги измислим, но както и да е. И тук да знаете много. Ето. Готово. И така. Момента отиваме към... Да ви покажа тук порталите към към Едхера и Енда. Това е портал към Енда. Него към Енда и към Неткера. То винаги се е лагил на Nether, но не е проблем. Отиваме на Warp. Чакай къде да се върнем тук. Чакай да видим къде тези портали, да ви покажем. Къде бяха? Някъде тук. Не. Да, тук е някъде. Ето ги. Тук, да, това е Енда. Трябва винаги да ви покажем Енда. Ето тук скачате, изкачат се. Така го измислихме с TeLoop.bg. И да. Тук ако има дракон, ама като гледам няма змейски дракон, както и да е. И отиваме на ларп евента. Той в спавна така решихме с TeLoop.bg. Ето. И да. От тук си прехвърляме айтемти. И два. Така. Отиваме на Warp Food. Тук си опирате. Да, ти защото трябва да ги оправя. За какво са да ги оправиш? Защото нали като голем човек като минават, те трябва да се толкова. Те ще се запалят и ми дават. И да, опият си.
се убият и ето. Билата ми на Warp. Чакайте да видим. Warp Jail. Това е затвора. Къде? Тук на Warp Jail е. Да, ти май го построи там. Да. Но аз с плагина го направих. Отиваме на Warp Jump сега. Warp Jump аз и Хайдос го направихме. Джампа се минава само на евенти. Вярно. От тогава сме забрали да затворим така. И да, тук си дават ни наградата, такива работи. Аз се забравих, че тук има и друго е. Джипа се прави само при евент, някои се объркат, но никой няма се объркат. Той нещо кара. То те си беше, бе. Не ли помниш, че ти беше, бе? Безка. Не, ти беше. Не помниш, нали това? Безка, като скучаях ми и то само чупим. И то как ти да е? Това е джимпа, отиваме на Warp PvP, показвах. Това на Warp банка е, то близо тук. Аз там показах. Да, аз показах го. Да. След тази червена линия е PvP, създадена от Мени и Тело БГ. БГ. Трябва да ваше. Така се стига. Той друго няма да го правим. Да. Отиваме на Warp Rules, показахме го де. Отиваме на Tradito. На правилата не съм ги показал. Тук да си разменяте айтемите, което искате. Опа, мавкай му се. Чакай малко. Пречакай ми се. Как ти да изчакай малко, аз се избукна с компас. Въй. Да. И ето раздават си items. Не може да се мами тук. Така тази глава е. Стига си ми да раздава айтеми. Стига. Телоп. Стига е. И да. Това беше от нас. Ще направим още... Ще правим... Да, всичко показах. Ще правим още ларпови. Ще правим тук минигеймсове. Сплив ще има. Skyblock нещо не можем да го направим, но ще се опитваме. Ще има Mob Arena. Почти го довършихме. И да. Това беше от нас. Това беше от нас. Следващия клип ще е по-забавен. Ще снимаме аз Хайдос БГ и Тело БГ в някой друг сервер. Ще видим някакви минигеймсове. По-скоро ще гледам и паркур. Да. И бай-бай. Welcome, бай-бай. Чао, как ти бай? Бай-бай.